تجيبهم اليوم. Българската национална телевизия представя Дързост и красота. Американски сериен филм. 3009 епизод. Преводач Майя Пачникова. Редактор Симона Атанасова. Томо режисьор Елеонора Карагьозова. Режисьор на дубажа Людмила Кръстева. Ролите озвучават артистите Красимира Казанджиева, Анета Генова, Вилма Карталска, Стефан Стефанов, Станислав Пищолов, Иван Петков, Николай Пърлев. Не губи надежда. В 3 часа на върха на планината. Бъди сам. Наистина ли ще те срещна тук, Хоуп? Не, това няма да стане. Какво става, Оливър? Стефи току-що се качи на лифта. Ще бъде на върха след около 20 минути. Добре е. Лошото е, че Хоуп Логан също си купи билет за лифта. Затова се обаждам. Хоуп също отива нагоре. Как стана това? Не знам, но ще бъда наблизо, зад Стефи. Не можеш ли да я спреш по някакъв начин? Не знам. Има много решителен вид. Но Стефи ще стигне първа, значи има преднина. Не е много голяма. Какво да направя? Стой там и поддържай връзка. Ти стигнеш на време. Рик, направо откачам. Надявам се, че Лиам ще те чака. Значи, Отело му е казал. Да, казал му е. Ще бъде там. Да, ще му кажа, че всичко това беше една голяма грешка. Не съм била на себе си. Не е трябвало да предлага на Стефи. Той ще ме разбере. Няма да го изгубя, Рик. Няма. Thank you.
Помагаш ли за мен? Да. Стефи! Бил, помогни ми. Трябва да спреш лифта. Какво? Лифта към върха на планината. Казвам да го спреш веднага. Много неща мога, но това не е. Трябва. Хоп е две кабини зад мен. Не трябва да стигне до Лиам. Обади се на някого, направи нещо. Още ли си в кабината? Вече наближавам върха. Нямаме време, Бил. Моля те. Тя ще провали всичко. Трябва да я спрем. Да спра лифта. Това иска. Как ще го спреш? Защо? Не знам. Но трябва да попреча на Хоуп да стигне до върха. Ти си в Лос-Анджелес, те са в Аспен. Как ще им спреш лифта? Само гледай. Аз съм. Стефи и Хоуп скоро ще бъдат на върха. Да ги проследя ли? Не, искам да спреш лифта. Не мога, те вече тръгнаха. Спри лифта! Това е невъзможно. Няма ли спирачка за спешни случаи? Нямам достъп до нея. Открия, и то бързо. Ще ти звънна след минута. Искам да спреш лифта. Господин Спенсър, много бих искал да помогна, но молбата... Не те моля! Направи го! Слязох от лифта. Спри го. Спри го веднага. Действам вече. Дай ми минута. Нямаме минута. Хоуп е веднага след мен. Спри го веднага. Там е. Майк. Оливър. Какво правиш тук? Да си виждал тук Рамона? Да, преди две минути. Трябва да спрем лифта, да разположа оборудването, имам сателитна връзка от върха. Трябва да свалим хората, когато слязат ще се разположиш. Не може, всичко е наживо. Важно е. О, извини ме. Да, господин. Спри го. Шефът ми, трябва да го спрем веднага. О, Лиам. Бил, виждам, Хоуп вече пристига. Трябва да спрем лифта. Бързо, Оливър, незабавно. Майк, наживо сме след по-малко час. Хайде! Хайде! Добре, Холивуд. Започвай. О, не. Не, не, нямам време за спиране. Ти успя. Спря го, Бил, благодаря ти, благодаря. Дребна работа. Забрави. Да не тръгва колкото може по-дълго. Ще направя каквото мога. Намислила ли си нещо? О, да. Хайде, тръгвай!
Не губи надежда. Какъв беше този? Някой лут ли? Тук съм, Лиам. Хайде, погледни насам, Лиам. Жени се за мен.